Сега записваме в момента. Искам да ми кажеш нещата, които са така както ги виждаш, така както стоят, защото този запис ще го пуснем в интернет, свободно да го гледат всички хора, без никаква цензура. Да. По-точно за коя да е? Първо ме интересува как пътуваш. И за мен е необяснимо. Затварям очите и пътувам. Искам разрешение и пътувам. За колко време отиваш там, където стигаш? За 9 броя секунди, за 9 секунди отивам на източния край на Вселената. Да. Тя е като диск тази планета. И оттам вече тръгвам и обикалям из цялото. По всичките звезди? Навсякъде се движа между тях. Не, има си магистрали. Не можеш да отиваш къде искаш. Що? Движи се по нулата. По нулата. По нулата. Знаеш какво значи това нулата? Не. Между космичните тела напрежението на магнитното поле изравнява силите си. Да. Там се движиш като магистрали. И наблюдаваш светещите тела. Движиш се и наблюдаваш. Колко типа цивилизации има в космоса? Някъде към 38,9 аз имам цялата програма. Да. Висшия разум. Да. Всичко е написано. Да. Около 39 подобни на планетата Земя има планети, има живот на тях. Извънземните от кога са в контакт с Земята официално? От началото още. На сътворението ли? На сътворението, да. Сътворението е много сложно. То става за милиони години. Да. Първо се получава плазмено ядро, като се дозареди със нужните енергии, почва да изстива и се получава материята. Сложни науки. Много сложни. Как изстива материята? Изстива. Тя е огнено кълбо се получава. И като почва да изстива, се свива и се получават нужните материи. А Твореца какво е? Твореца е светлина. Силна светлина, осъпителна светлина. Какъв цвят е светлината? Жълто повече бяло. Жълто-бяло? Жълто-бяло, да. Повече бяло. Леко жълто. А това, което ни учат тук в религиите, в църквите, верно ли е това? Не. Това е... Как са партиите сега? Това е църквата. Коя религия се доближава до истината? Предполагам, че тия в Тибет имат така познание за тази работа. До некъде? До некъде. Да са ограничени. А ти сега за близкото бъдеще какво виждаш? Какви събития ще настъпат? Събитията са... Това гледал съм го преди години за потъването на Гърция, Италия. Сега това, къде ми дадаха плазменото кълбо, къде ще дойде от изток, ще опустоши повече от половината Европа и Америка. Ама защо ще потъне Италия и Гърция? Те има да плащат. Има божи закони. Те някога са равни на тях, ще ги карали да се бият като животни, да се убиват, за да им се правят удоволствие да им създават. И сега трябва да си платят. Си платят, може и хиляди и милиони години да минат, но всеки плаща. Не може. Разцепването на Гърция на Италия във времето кога ще стане според тебе? Би трябвало да почва да става вече. Би трябвало. Би трябвало да почва да става. Да. Гърция половината ще потъне. Ами то сега в Централна Италия има много земетресения. Има, да. Това е началото, нали? Постъпките на Спартак, така ще ги наказва природата. Няма ли да остане част от Италия? Почти ще потъне. Потъне цялата? Да. А това огнено кълбо какво представлява? То е вид плазмено ядро. Създава го машина. Тя е с 4 пръста. Поне ги виждам. И на принципа на магнитното поле. Движат се и се получават. Те плазми, концентрират ги, дава наклона, дава параболата на това и отива и си върши работа. Ама кой го управляват по плазмено ядро? Другите цивилизации, по-висшите от нас. Значи те са решили да затрият Западна Европа, така ли? Ще затрият, така го видях. А кога ще не може да каже, но мисля, че ще е близко време. Колко близко? След 7-8 години може би ще се появи това. Първо ще се разцепи Италия и Гърция и след това ще се появи плазменото ядро, така ли? Да. Това трябва да стане, къде съм го виждал. Тогава къде остава център на човешката цивилизация? Оставаме ние тук и Русия. Това е Китай. С Южна Америка какво ще стане? Всичко това ще изгори.
Просто няма да има трева, няма да има нищо. Опушено го виждам. Изгоряло. Няма живот. Ще са нужни хиляди години да се възстанови. Ще има ли остатъчна радиация там? Не, радиация няма от това. Няма да има. Това само поразява. А с Африка какво ще стане? Африка ще остане и тя. И част от Африка ще остане. Ще остана. Австралия? Австралия, мисля, че и тя ще остане. Не я дадаха нечища. Значи половината Европа се заминава и Северна Америка. Америка, цялата южна, северна, всичко това се изпепелява. Принципа на тази плазма е принципа на магнитния двигател, извънземните дет го ползват ли? Точно така, да. Това е страшно оръжие, не само. С кой разполага днеска на Земята с тази технология? Никой. Руснаците имат нещо подобно, но не може да създават гравитация около него. Ползват само силата. То е малко, полуден, но много мощно. С два диска вътре. Аз ги виждам. Виждам ги. Два диска по 20 см. А тия гравитационни пръстени, за които говориш, принципа на работа какъв им е? Задвижва се. При движението се получават те енергии. Откъде взимат сила? Но то ги има, такова ги има в пространството. Как от пространството черпят сила? Теглят ги. То е електричество. Тегли енергия от пространството. Го събира. Става вид плазма и го изстрелва. И поразява. Те имат такова оръжие, че с един удар може да не унищожат цялата планета. Това в миналото ставало ли е? В миналото атлантите. Така са се затрели. Гледах го това как удара от северната точка, видях машината как се върти и как се изстреля и порази. Атлантида е тук, Южна Гърция е много остров. Къде е бил центъра на Атлантида? Южна Гърция? Южна Гърция, да. Южна Гърция. Южна Гърция е много островчета, къде са. Преди колко време е бил удара? Много назад е бил. Може би много преди така наречения потоп, на назад във времето. Много на назад. Може 20-30 хиляди години на назад да е било. А потопа къде се е състоял? Потопа, той е взел почти цялата планета. Изместването на система. И кога е станало за последно това? Преди хиляди години е станало. Аз не знам как го описват, но преди хиляди години. Това предстои ли пак да се случи? Те ми дадаха, че се случи, ама кога? Сложи се тия науки много. Сега, с изместването на осите, това, което предстои да стане, защо се получава този ефект изместването на земната ос? Получава се то не само на Земята, то в цялото съзвездие става това. В цялото кое? Цялата Слънчева система? Да, тук в... Как да го обясня? Това се случва по всичките планети изместени. Не е само при нашите. Не виж как са подредени планетите. Слънцето и почвите се редят. Да. Колко е по-силно магнитното поле на дадена планета, тя отива по-далеч от Слънцето. Да. Колко е по-слабо магнитното поле, е по-близо до Слънцето. Всичко е на принципа на магнитното поле. Цялата Вселена е изградена така. А ти казваш, че от 1997 година наблюдаваш много голямо тяло, което се намира зад Слънцето. Да бе, той идва. Идва това тяло. Идва, така ли? Да. Какво е това? Звезда ли е? В дълбочина го виждах, от юго-исток, зад Слънцето, но е по-голямо от Слънцето. Последния път, като ми го дадаха, Слънцето остана вътре в светлината. В него? В него, много е голямо. Звезда? Звезда, да. Светлищо тяло. Изместването на осите от това ли ще се получи? Предполагам, че ще стане разиграване на всичките планети в системата от това тяло. А и от тогава излизат и водите на океаните, така ли? Излизат, да. Получава се изместване и завъртане. Но на предстоящото събитие не може да дадеш конкретна дата. Не може да дават. Те предния път ме изписаха 2012 пети месец. Може би, че от тогава започва това. Не, пети месец в София имаше земетресение тогава. Май месец е. Да, май месец в Перник имаше земетресение. Над 5 по скалата на Рихтер. Това го позна. Но не ми дават точна дата. Ще се случи това.
щом го виждам, ще се случи. А земетресенията в Италия и в Гърция са заради лошите мисли, помисли и действия на хората там, те ли? На хората от миналото, има Божие наказание. А и на тия, които са сега, сигурно, нали? Ще плащат. И гърците ще плащат. Така е. Искам да ми кажеш за вегетарианството. Според тебе това добър принцип ли е или е лош принцип? Хората, които не ядат месо, как мислиш, правилно ли постъпват? Как да ви кажа, живота е много сложно нещо. В крайна случай от месото човек ще набавя нужните минерали, къде му трябват. Всичко идва от земята. Значи... Всички минерали, за да сътвори човека да продължи сътворението му, идва от храната, от минералите. От яденето. Значи не трябва да се ограничаваме в яденето. Не трябва да се ограничаваме. Не трябва. А убийството според тебе голям грях ли е? То просто на определени хора такава им е програмата. Те си плащат и това, естествено. Как си плащат? Има Божие наказание за тази работа. Горе Господ ги наказва, така ли? Господ е светлина, силна светлина. Какво се изразява това наказание на убийците горе на небето? Има Божии закони, забавят развитието им. Моля? Забавят развитието им. На духовете ли им? Да. Като убият тук на земята, духовете горе не се развиват. Забавят го. Нивото му остава също. Същото. А духовете прераждат ли се? Прераждат се. Има прераждане. Колко пъти се преражда един дух? Много пъти, докато се изчисти. Когато се изчисти, къде отива? Светлината горе. При Твореца? Да. Има ли начин човек да разбере в предишния си живот какъв е бил? Какъв е метода? Ако има метод, да ми обясниш принципа на този метод. Нямам представа. Не съм пробвал просто да видя за някой в миналото какъв е бил. Метода да разбереш. Някой път, като имаш време, провери метода. Да, ще проверя как става това. Искам да ми обясниш за магнитните двигатели. Принципа на работа им е, той тегли електричество от етера, от космоса, нали така? Да. Толкова има в пространството, електричеството в изобилие в пространството. Колко вида са магнитните полета, които виждаш? Колко вида са? Те са 3 вида. Първият вид се стреми към центъра на дадено тяло. Да. Втория вид го освобождава от теглото. Да. И третия вид, то е леко розово такова, много финно. Най-финните частици в пространството е третия вид магнитно поле. Просто е дам забележим. А космическите чешини с кой принцип летят? С кой вид магнитни полета? Двата вида. Двата вида ползват. Третия вид ползват това, къде правят плазмата. Сега разработват тук на Земята магнитни двигатели. Това ли е принципа? Не, те не може да го направят. Това е много сложно. Магнитният двигател е много сложен, изключително сложен. Те са 4 пръстена, подреждат се магнитите, всеки си има ъгъл, трябва да знаеш как. И след като ги задвижиш, трябва да знаеш как да ги спреш, че те се въртат до разпадане. Значи трябва да имаш програма за управление. Това трябва да го виждаш, за да го направиш, иначе не става. А ти виждал ли си тия неща? Значи ти имаш чертеж и програма за управление. Да, предложи го на тия на англичаните, обаче той то майче в Италия беше в ЦЕРН там. И те ми искат дискетата да му направят. Викам, то се плаща да чуя. Иска така просто. Викам, не можеш да го направиш. Не става и... Есента говорих с русаците, искат дида там. Обаче знам, че няма да ме върнат. Къде ще те сложа според тебе? Москва, вика, ще те закараме там. Та си имат лаборатория. Ама ще премисля това и сигурно ще... Не дай да ходиш. Не дай да ходиш. Кога се свързаха руснаците с тебе? Миналата година.
А кои италианци идваха при тебе? Не, той е англичанин толкова. Той има и къща тук. Ага. Той е яден физик. Ядрен Той е физик. офицер. Станаха му интересни работите, викам, не става, не може да направите. Аз на това съм дал една малка част от пръста. А ти не си дал цялата информация. Много сложно. Много сложно. А човечеството, което ще оцелее след удара от плазменото оръжие, ще се здобие ли с тази информация да строи вече такива машини по-нататък? Те няма да са му нужни за какво, къде да ходи. Как ще идат на Луната, как ще идат на Марс. Те не може, това радиацията ще добие горе. Няма ли да построиме бази на Марс? Не може. Не може, така ли? С тия технология не може. Там трябва да отиде машина, къде ще създава собствено гравитационно поле да има защита. Чекай да те питам нещо. Значи това не лъжат, че хората са били на Луната, така ли? Не са били много. Не са били, така ли? Няма логика, виж сега. Искат да изпратят до горе, нали имат някаква станция. Защо пращат ракети? С тези уръчета там, къде кацат и се дигат от Луната е по-ефтино. Да. Разбираш ли? Да. Качва какво трябва и се свързва с корема. А те Да. не можат. Те лъжат. Това го правят на компютрите. Анимация. А няма ли да се здобиеме с тази технология и ние да притежаваме гравитационни пръстени, които да летиме в пространството? Кой да в Русия ще го направи? Само там. Трябва Кой да да в Русия ще го направи? Бай Милю, трябва да помислиш добре, защото това, което ти знаеш, си получил като информация, трябва да го сподели с човечеството. То не е само за тебе, то ти е дар отгоре. Аз знам, но трябва да знам на кой да го дам. Ами прецени си добре, дали ще го дадеш на тях или ще го запазиш за тебе само. Ще видим. Сега нали казваш, че след удара руснаците ще останат. Да. Значи ние отгоре са преценили, че руснаците трябва да останат на тази земя. Да, така е. Нали? Така е. А тук от нашите управляващи някой да те търси, да говори с тебе на тия въпроси. Не са идва ли, така ли? Те какви са според тебе? Нашите управляват. Да. Това са нещастници. Тъпи хора, няма нали? мъдрост. Няма Божия мъдрост в тях. Остави това образование, измислено от човека, там да определя нивото на даден човек. Има една дума мъдрост. Тя не е за всеки. Кой е мъдрият човек? Мъдри, аз не виждам такива тук, те къде управляват. Няма мъдри в тях. Или Алчи и зависиви. мъдреците стоят настрани? Настрани. Сложно е. Да. Ето, колегата пита, сега, ако по принцип, нали, убийството е грях, когато убиваме обаче животни за храна, това грях ли е? Еми, така е създадено. Едното унищожава другото да може да съществува. Значи това Твореца го позволява. Да. Щом го е създал за храна, То и растението като късаш ти го убиваш. Разбираш? да. Като откъснеш, примерно киселица, отиваш, откъсваш го, ти го убиваш. Казваш в предишни твои интервюта, че центъра на Земята тук се пада в България. Да. Откъде получаваш тия сведения? Как да ти кажа, аз го пазя в тайна. Тук в нашия район Да? има тонове, зато ядро стои в земята. Те не може да го намерят. А и не е нужно сега да им се каже, знам го къде е. Виждам го. Да. Ако им го каже сега, те ще го изнесат за щатите. И държавата ще остава пак бедна. Просто не е дошло времето. Това злато, дето го взимат и го карат в Америка, къде свършва? Ми там си остава Америка. Не го ли взимат извънземните нагоре? Не. Това са глупости, че имали допир с тях и пълни глупости. Нямат допир. Никой няма допир. А руснаците? И те нямат допир. И те нямат допир. Никой няма допир. И слушайте какво говори. Значи те решават с кой да се свършат. Точно така. Те само ни наблюдават. Бе. От тях има и между нас дори. Преди години над София
ми се подаде информация лошо и исках да видя. Над София едно квадратно тяло и едно правилно много голямо. Като ти казвам, голямо 200-300 метра долу. И като те маскировачите. То мина над София, малкото му направих удар. И опитах се и големия кораб да удара и се знае някакъв в бяли дрехи, много красив. С дълга коса. Само това, че е по-висок. По това му различи, че не е. Иначе не може по нищо го различиш. Ударих и него и кораба се изнесе и замина на юг. Ниско над София. А те за какво идват тук да ни наблюдават? Да ни гледат как се развиваме ли? Да, нивото. Нивото ни гледат? Те са против войните да се водят. Те може да ни смачкат за секунди. Значи те ще отсеят тия, които са само добри, те ще остават на земята, така ли? Те къде не водят войните ще останат, по-добрите. Тия къде водят войните и унищожават другите народи, ще се заминат. А да те питам за една голяма тема днеска. Глобалното затопляне. Съществува ли тая работа? Изместването на осистина. Оттам ли идва глобалното затопляне? Виж, тая наука е много сложна. Те казват, че как да го обясня? Има свиване и разширяване на галактиката ни. Да. 6000 години свиване, 6000 години разширяване. Да. Разбираш? Да. Или нещо като пулсиране се получава. Като дишане. Диша, да. Да. Най-напред се отварят северната и южната точка. Какви са тия точки? Севера получава се при точно така при разширяването. Да. Планетата няма защита с огола. Да. И те такова се концентрират на екватора. Разбира, че там просто ще се топи земята. Да. И се отварят те дупки. Се отварят първо на полюсите. Да. И това е в последно време. Сега почва сега има разширение, почва свиването. При свиването тези частици се разпределят и се покриват цялата земя. Оттам идват тези неща, а не че от това, че пушици там и дезодоранти и глупости учените. Или това си е само дим, който не може да дигне температурата на земята? Не може. Това си идва по естествен път. По естествен път си? Да. На всеки 6000 години се получава. Водата на океаните с колко ще се дигне според тебе? Тя ще се дигне, но то пак ще започне заледяване на определени точки. Това ще е период от 200-300 години, предполагам. Ще продължи този период? Да, ще продължи. То не става за един ден. Бавно става топенето и след почва пък замръзването на другите точки. Така те се изместват. А България ще бъде ли засегната от тия неща? Ще стане по-топло при нас. Някъде мисля, че ще сме на тая точка, къде са сега тая Армения, къде е. Някъде на този климат че сме. Малко по-топло ще стане. По-топло ще стане. Ще имаме ли проблем с водата тук и с яденето? Тя водата, цялата планета ще има как върви от замърсяването. Сега как бият ти сондажи долу, там шисто и газове, отрова, всичко ще отрова. Битката е била винаги тук на Балканите за Родопите. Защо? Какво има там? Водата. Водата? Водата. Това е просто. Родопите. А как изчислява, че центъра на земята се пада баш в България? Баш в България? Да, защото го казва това един път. Ти го казваш. Аз го казвам, тук. Тук? Да. Така ли? Да. Но тук има голямо лъчене към космос. От тук? Да. А тук в съседство някъде наблизо има ли пирамиди? Има горе, преди Панагюрище, има някаква пирамида, ми дават там в един от върховете. Дори дават, че има и помещение някакво с някакви сечела такива. Но тя е заровена. За какво са ги ползвали тия пирамиди според тебе? Центрове, енергийни центрове. Енергийни центрове. Значи казваш, че до 7 години ни предстои... 7-8 години мисля, че ще почне това. Това ще се появи и трябва да се появи. Според как върви живота сега на планетата, как се водят войни. Значи войните
ще предизвикат да се ядосат нашите създатели, за да изпепелят причината. Трябва да я премахнат. Как са премахнали атлантите, така ще премахнат и те. Атлантите са същите, бе. Изкари се да цялата земя. Никой казва, че атлантите са наследници на рептилите, както и тия в момента, които предизвикат войните. Не знам ко имат под тая думи рептили, но това ми го дадаха, да го гледах в Нюрнберг, някаква стара вила. Да. Тя е в края, в някакви борове ме дават. Около 20 човека с черни костюми наредени. Те предизвикват всичките тая войни на планетата. Нюрнберг. Нюрнберг, да. Германия. Германия. В края, в северната част на Нюрнберг, големи борови, има една много стара вила. Голяма. Те там, оттам движат всичко на цялата планета. Не са ли еврейски фамилии това? Не знам, предполагам, че от времето на Хитлер са останали някакви такива и продължават. И продължават. Продължават, да. Там са. А от тях няма да се спаси никой след като ги удари. Няма, всичко ще замине. Как? Всичко ще изгори. Докъде ще бъде удара в Европа? Ами ще удари тук Гърция, свива до Турция, чак Италия, Австрия, Германия, всичко това на надолу. Просто не виждаш зеленена никога, всичко опушено изгоряло. Сгради ще останат ли? Не, всичко рано го гледаш, всичко опустошено. Те са големи удари с тези плазмани ядра. Това никакво плазмано ядро. Страшно оръжие. Това ако го има човечеството до сега да са убили... А нас защо ще ни остават? Нямам представа, сигурно сме по-добри. Значи сега земетресенията в Италия да чакаме да не се спират, а да продължават. Те ще продължават така. Ясно. Благодаря ти.